бомбардиращи крипъри. И сигурно сега ще се чудите защо ви наричам бомбардиращи крипъри. Защото на мен любимия ми моб в Майнкрафт е крипъра, който обичам да ме гърми отзад. Буквално обръщам се, виждам крипър и той ми разрушава половината база. И трябва да го оправям половин час по-късно. И да, за това ще бъдете бомбардиращи крипъри. И сега сме най-мазния сервер, който е моя. И сега ще продължим с нещата, които трябваше да направим. Ама не, успяхме. И да знаете, това ще е поредица, както разбрахте от thumbnail-ът. Обърках се, извинете. Много обичам този лоускрин, когато ми зарежда. Половин час по-късно ми зарежда. Обикновено. Ще се върнем към клипа, когато зареди. И ето сега се върнахме, когато ми зареди след 15 часа по-късно. Както обичам да се шегувам. Днеска няма нищо да правим. Обичайно. Иначе ще правим нещо, което не сме правили в канала до сега. Ай, ти още ли не гориш, бе? Не, махай се. Убихме скелета, И сега да се върнем към темата. Значи ще ходим... Пак целите, значи. Ще се върнем към темата. Те ще ги оставим да горят там, ако могат. Ще отиваме в Недъра! Юху! Значи ще умираме. Добре, на същото място сме, не може другаде да ни спалне. С какви обувки съм? Добре, с желязни. С златните съм. Няма да ме бият, Гаст! Какво правиш тук, извиняй, какво правиш тук, Гаст? Офа! Сега заради ужасния газ не мога да мина оттам. Как се промъкне там, бе, дебелак? Пак ли му целя, фак? Умряхме! Този противен газ много го мразя. До сега не ми се появявал да ми се спречка. Той е за първи път. Буцефалчо, там стой. What the fuck? Добре. Влизаме пак. И ще опитаме да го победим. Няма да го побеждаме, ще опитаме да се скаме от него. Кой изгубих от него, Противен смотан гаст. И само бих буквално. Махай се. Така.
както обичам да им казвам, goodbye! Хора, кажете ми какво има тук, че не знам. Страх ме да проверя, че може пак да ме чака ония гаст. Тук е място знак. Ето, те са два. Те се бават с мен. Как ме намериха? Хора, сега няма да ходим никъде. Те буквално ми щупиха газа от бой. Тъпите, смотани гастове! Накрая ще ги нарека по друг начин. С думата Г и З. Брат, нямам ли един лък? Лък, чо? Има ли още един, че да те поправя? Моля те, кажи ми, че има някъде. Да има долу, там в скритите места. Долу в другите. Как го обясня? Тук си слагаме нещата. Тук трябваше да има. И няма! Помня, че сложих уж. Хора, кажете ми дали сложих в предния епизод тук нещо или в други честове. Добре, не ми казвайте нищо, намерих. 3 лъка. Мога да ги поправя поне за малко и да ги направя нови. Yes. Как се правеше лък? Мога да се направя, май. Ще ми трябва тук се. Тук ли имах или горе? Трябва да проверя. Yes! Те да намеря също и още стрели. Ще си направя 2. Колко? Очевидно нямам място. Колко съм умен. Сега мога да си направя втория. На как се правеше арбалета? Ама арбалет за какво ми е? Той е по-бавен. Добре, вече сме оборудвани за Ниедъра. Ниедър, готов ли си за миян? За господин Александър, който ще те убие. Противен гаст, който никой не те харесва. Имал съм още един. Браун Фелепс. Да правим сега долу дали имам някакви стрели. После ще опитаме да си направим и да поправим лъкчето. Намек си още един. Добре, нямам, но ще опитам да си направя. И ще си поправим двата лъка и ще станат, може би, цял един, който ще е поправен от всякъде.
А ако не стане, е лош. Поне малко се поправя. Се там. Сега да видим как се правеше стрели, ако могат да се правят, разбира се. Къде натискам? Сърча. Трябва да имам кокошки. Някъде. Нямам кокошки, какво? Ще те застрелям, бе. Айде, ти ще ме целиш ли, бе? Изхабих толкова... Не. Други неща не паднаха. Колко стрели изхабих? Цели 3. Чудесно, брат. Много ти благодаря. Да отиваме да лягаме, че нашите бомбардиращи крипъри ще дойдат. Вие ще дойдете, ще ме бомбардирате пак. Ти по-добре да спа. Добре. Ама то няма значение, защото и те не могат да умрат от шибаното слънце. Колко съм у мен? Виждате ли? 10 у мен. 90 ден. Тука ли е? Ама има... навсякъде ли трябва да има лоши хора? Ела бе. Ела бе. Скелет ме уби, какво? Ти за първи път. Аз съм нереално слаб. Трябваше да се пазя. Знаех си. Ама съм тъп. Докато не убием скелета, няма да приключи видеото. То и аз съм на малко, колко съм... И още един идва, много готино, да. Да. Извинете, че не говорех, просто стъписах. Кой да изхвърлям? Преждата. Добре. Аз се приготвих за гастване за скелет, които ще ме убият. Ама пак се извинявам, че не говорих. Сега трябва да хапнем малко. Ако да махнем тези неща, защото не ги ползвам.
Трябва да се възстановим живота. Не знам защо ли. Така да не ме вижда. Че знам, че са снайперисти. Тук трябва сега да има гаство, ама няма, добре. Ендърман. Взимай то смечи. Го удари, сякаш няма утре. Ама те са и два. Погледни ма. Коста. Коста. Чувам гадната музичка. Ендърпел? Йок. И сега почваме да бегам бате. Сякаш няма утре. Ти беше добра, Рима. Айде. Пусни стрели. Yes! Стрели. Тук са прекалено много. Имам един ден. Почваш да бегаш. Брат, тук трябва да е пълни с други скелети, не с такива. Пич. Пич, ви до кога ще ме гоните, бе? До кога, бе? На вас не... И гаст! Разбирам. Хора, това никога няма да стане. Защото Енда преди не е бил толкова гаден. Преди нямаше буквално нищо от това, което преди малко гледахме. Всичко си беше мирно и спокойно. А сега сякаш ме нападат атомни бомби. Това ще бъде избухващи крипъри. Лайкнете видеото и се абонирайте, иначе крипър ще дойде до леглото ви и ще ви гръмне. Чао!